Както стана въпроси в нашото коментарно студио, успя Станислав Генчев да победи един от бившите си отбори преди седмица. Може да разчита и ще може да разчита за в бъдеще на основния си реализатор. Конкретно срещу Локомотив София пък Александър Колев отбелязал едно попадение в 6 мача. Добре овладя топката тук Колев, след което завърши. Флага остана долу, спасяване на Александър Любенов. Има изгледи за центриране. Селсо Рапосо предпочита обаче да действа индивидуално. Премина покрай Серкан Юсеин. Сблъсък между него и Момчил Цветанов. Нарушението е на левия халфбек на Крумовград. Току пред погледа на асистент рефера Мартин Мачев се развиха действията, който мигновено сигнализира към Васимир Елхатип за нечистите действия на Момчил Цветанов и жълт картон за Момчил Цветанов. Три поредни победи успя да натрупа тима на Станислав Генчев като дебютант в елита на българския футбол. Това пък е най-добрата серия, в която Крумовград се озовава в най-високото ниво на футбола у нас. Те дойдоха и всъщност продължават да могат да продължат да са на път след перфектното подаване от дясно към Серкан Юсеин, който беше оставен непокрит в наказателното поле. С лекота успя да отиграе тази ситуация Серкан Юсеин. Струва ми се, че топката попадне и в гредата преди да попадне в мрежата на Александър Любен. Да се търси неговата скорост. Тук не успя да овладее достатъчно добре Франса. Тонев, Велев, шпагат на Милошев срещу Велев. Има извършено нарушение от капитана на Локомотив София, за което той ще получи и жълт картон. От Селсо Рапосо беше намесата. Цветанов. Още една възможност за него. Полувисоко подаване към близката града. Избита топка. Рена на Реяш завършва красиво изпълнение. Нямаше като че ли достатъчно сила обаче, за да бъде изненадан. Отново Станоев получи от Мики Орачев нарушение от Серкан Юсеин срещу Красимир Станоев. И жълт картон за Серкан Юсеин. Продължават Станоев. Селсо Рапосо. Тук вече центриране от Рапосо. Франса остава под топката. Орачев на по-неудобния му десен крак падна топката. След това нагласи на по-удобния си ляв крак и завърши Мики Орачев, за да предизвика спасяване на Янко Георгиев. Фала да е в полза на Локомотив София. Това бяха и заключителните действия от първото полувреме. Локомотив София и Крумовград се оттеглят на почивката при аванс, при резултат в полза. След първите 45 минути футбол гостите водят с 1-0 попадение на Серкан Юсеин. Промени на почивката и в единия, и в другия състав. Данило Дончич под рамката на вратата за Локомотив София. Пред него Гонсало Кардосо, Красимир Станоев и Диме Димов. Мики Орачев и Селсо Рапосо са по фланговете. Останалите са Симеон Мечев, Димитър Митков, Валентин Николов, Карлос Франса и Антони Иван. Изобщо не се свени да се надиграва един на един с опонентите си Селсо Рапосо. Сега нарушение срещу него. Второ такова в рамките на около минута от Рена на Реяш, което означава и жълт картон за централния полузащитник на Крумовград. Станоев. С много мощен изстрел разполага Станоев, но не е имал възможност да го демонстрира до тук. Мечев, прекрасно изпълнение на Симеон Мечев, чудесна реакция от Янко Георгиев. Рена на Реяш, Серкан Юсеин поиска и получи на крак и търси Димитър Тонев. Прецизно е подаването. Тонев с първото докосване центрира. Напусна гол линията си Александър Любенов, след което се сблъска с Александър Колев. Серкан Юсеин, директен изстрел от Серкан Юсеин в близкия ъгъл и реакция от Александър Любенов. Клайдер Мачедо с диагонално подаване, което не стига до Вячеслав Велев. Обаче втората топка е спечелена от Серкан Юсеин. Той е в наказателното поле. Серкан Юсеин, Колев може да завършва и го прави Александър Колев. Изчистване от гол линията от Диме Димов. Още веднъж ключовата намеса на Диме Димов. Антони Иванов към границата на наказателното поле. Мечев успява да съхрани притежанието. Карлос Франса. Изстрел на Карлос Франса, намеса на Янко Георгиев. Димитър Митков стига до моменти на напрежение между двамата футболисти. Жълт картон за Карлос Франса, жълт картон и за Димитър Тонев. Мечев за Мики Орачев. Меко подаване от Мики Орачев към Димитър Митков, който успява да стреля. Недостатъчно сила в изпълнението на Димитър Митков, което така или иначе дойде. Столичните железничари имат надежди, че могат да стигнат до поне едно попадение. 9 гола са вкарали през вторите полувреме на двубоите си. Два от тези 9 гола в добавеното време на срещите. Тонев за Колев. Може ли да завърши Колев? Отговорът е да, но не точно. Имаше и докосване от Димитър Тонев. Бруно Франко. Не много от Бруно Франко, откакто се включи в игра.
Сега възможност за бразилеца да подава към наказателното поле. Паса го има. Димитър Митков овладява. Мечев. Изстрел на Симеон Мечев. Той е блокиран. Страхотна възможност. Джунейт Али получи се и точно подаване към Патрик Луан. Той оставя зад гърба си Бруно Франко. Пред себе си има Гонсало Кардосо. Патрик Луан за Александър Колев. Може ли да завърши Колев точно? Прави го с десния крак. Топка под плонжа на Александър Любенов и 2-0 за Крумовград. В 5-та минута на добавеното време Александър Колев успява да реализира гол номер 9 от началото на шампионата за него, с което се изравнява с човека на върха в голмайсторската листа в родния елит Георги Николов. 2 гола в... Локомотив София записва 8-ми пореден матч у дома без победа, 5 загуби и 3 равенства за столичните железничари в този период. Крумовград с 4-ти пореден успех.